Благодаря. Скъпи граждани на Брегово и Бреговска община, скъпи приятели от Брегово, уважаеми другар Лалов, уважаема другар Кованчева, другар Топчиев, скъпи гости от съседна Сърбия. Брегово е уникално в България с това, че има коража, има достоинството, има силата да тачи 9 септември. Като ден, който отваря нови хоризонти пред България. Не като страница само от българската история, а като идея, която превръща България за 45 години в една силно развита страна. Страна, която 79-та година достигаше 9 милиона. Другарката Ванчева в нейния доклад спомена за икономическото, социалното, културното, образователното, развитието на здравеопазването от една и останала страна. Аз няма да го повтарям, защото знам, че вие тук в Брегово сте наясно с всичко това. Наясно сте и го доказвате 25 години. В условията на многопартийна система, когато стабилно подкрепяте и стоите зад идеите на социалистическата партия, зад идеите на лява България. Тази година се навършват и 70 години от дните на месец септември, когато България става народна република. От референдума за република. От референдума за истинско народовластие. Да, република от съветски тип. Защото, уважаеми другарки и другари, дами и господа, няма какво да се лъжем. Въпреки националната ни съпротива, 9 септември нямаше да бъде възможен. И 9 май нямаше да бъде възможен. Без кръвта на милионите руски солдати от славната Червена армия. И аз знам, че тук в Брегово вие сте наясно по този въпрос. Въпреки дългогодишното промиване на мозъци, въпреки опита да се отрича приноса на българската антифашистка съпротива и на Червената армия в победата над фашизма. Вчера разговарях с другаря Анжел Вагенщайн. На 8 септември той е освободен на 22 години като смъртник, осъден на смърт в Сливенския затвор. И ми казва съпругата ми, Века и Пръс, се освободиха предния ден, защото не беше осъдена на смърт. На другия ден, когато народа стоеше пред затвора и бухаше по вратите и скандираше, бяха принудени да освободят и нас, смъртниците, осъдените на смърт. И аз, Мишо, празнувам на този ден, на 8 септември вечерта, и празнувам всяка година за това, че аз съм още жив. Тук зад мен е паметника на Попарданов. Човек символ и знаме за Бреговската организация. Човек, комуто не стига месеци, няколко дни да доживее великата дата. Когато отбелязваме 9 септември, когато отбелязваме постиженията на България, за които отвори хоризонти 9 септември. Ние, почтените, достойните българи, независимо от какъв цвят, трябва да прекланяме глави пред подвига на онези хиляди недочакави 9 септември. Недочакави 9 септември в името на един по-добър живот, в името на изконния човешки идеал за повече справедливост, в името на изконното желание на човека да бъде свободен. Искам специално да благодаря на кмета, на Общинския съвет, на партийната организация за това, че вие тачите този празник и го отбелязвате по един уникален и много достоен начин. Не само за Видинска област, а за цяла България. Защото това означава самочувствие, означава сила, означава вяра в идеите, с които вървиш напред
и зарад които получаваш доверие от хората. Още веднъж благодаря за поканата, да сме живи и здрави, много пъти да отбелязваме 9 септември и да пренесеме при младите огъня, който Попарданов и хилядите бойци запалиха, за да има 9 септември. Честит празник!